години се занимавам с проблема за издигане рейтинга на Техническия университет и тук в този доклад съм разгледал този въпрос в някакъв по-нов аспект. Имам предвид това, че наблюденията ми в годините показват твърдо, че университети, които издигат рейтинга си във времето, са университети, които използват видеолекции в обучението. Напоследък се чу за успех на два университета в България, а това са Софийския университет и Техническия университет, които са естествено най-напредените университети в България, и че са постигнали един така наречен висок рейтинг 1200 плюс за първи път. За мен в този доклад една от целите беше да разгледа този рейтинг, какво в действителност представлява и какви са неговите възможности да бъде убедено академичната общност на Техническия университет, че трябва да се върви към видеолекция. Ето как изглежда тази система, която е наречена TIME Higher Education, за която става дума, и това са първите университети в този рейтинг. За съжаление, тук не е успел да влезе Масачузетския институт за технологии, не се виждат неговите данни, но и той е от групата на най-водещите университети в света в рейтинг. Място в нашия регион. Това е смисъл на това обяснение.
да задълбочим малко разглеждане. За да го задълбочим, трябва да видим този обобщен резултат. Тук има извадка, обърнете внимание, от университети. И извадката е с цел да се съсредоточим нашето внимание. Значи, какво виждаме? Има два критерия, изследвания и цитиране, ето тези два критерия, в които нашите университети, ако погледнем внимателно, ето тук на това място, ще видим, че няма добри резултати. Виждате, за съжаление, вижте нагоре, вижте, какви са резултати. Същевременно обаче, веднага трябва да погледнем и да видим, че в други неща, в други критерии, нашите университети са с добри резултати. Ето в обучението, този критерий, тук, 24-18 са сравнително добри резултати. Виждате. Така че проблема ни се оказва, че е в един тесен сектор. Само в сектора на изследване и в сектора на цитиране. И трябва да вземем мерки в това отношение. Заинтересувах се Министерството дали знае за това. И ако сте гледали, съвсем наскоро имаше обсъждане на правителството, което си подава оставка, така да се каже, и беше дадена думата на министъра на образованието. Той обясни, че за пръв път в новия бюджет е успял да предложи точно в насоката на цитиранията нова възможност за хората, които разработват, правят научни разработки. За какво става дума? За това, че за да се увеличат цитиранията, трябва разработката, научната разработка или публикация да бъде публикувана в реномирано издание. А реномираните издания много често искат такса за публикуването в тях. До сега нашите научни специалисти, които работят в своята област, икономистват и не участват в такива издания, защото трябва да се плати. Сега, чрез бюджета ще бъде осигурено финансиране, за да могат да участват в най-издигнатите издания, което е добра идея и трябва да я поздравим специално. Така, тук предполагам, че е ясно положението, защо се повтарят, вижте, защото те са в една група, в един ранг, т.е. 9-9 са всичките в един ранг. Тук е 3-6-3-6, защото са в един ранг, не се чуят. Освен този ранг, на който се радваме напоследък, от 17-та година има един друг ранг, който за наша радост показва Техническия университет и Софийския университет. Защото на други такива рангови системи нашите университети въобще ги нямат, защото те правят класации до хилядния университет, защото те разчитат на комерциално показване на рангове. Тоест да покажат на студентите, които се интересуват къде да учат, кои университети до хилядния са хубави за обучение. И нататък не се интересуват. Тази обаче система, която се казва UniRAN, е ценна за това, че от 17-та година показва данни за нашите университети, защото обхваща повече университети. Второто е интересно, че поради това, че те не правят собствена оценка на критериите, а прихващат оценки от други оценяващи системи, включително и за тази, която говорихте и това, те правят едно обобщение. По този начин университетите имат точно място в подреждането си в техния ран. Точно място. И може да видите, например, за последната година технически университет е на 3401 място. Софийския университет е на 1266. Какво виждаме обаче за последната година? Обърнете внимание. И двата университета, за съжаление, имат лек спад. Т.е. били са на по-високи неща, на по-високи места и двата университета, ако погледнете внимателно. Как може да се обясни това? Не мога да докажа това. Но моето предположение не е, че университетите работят по-лошо или са работили по-лошо, а причината е, че някои други университети са успели да работят много по-добре. И това трябва да се има предвид. Така. А тази система е интересна с това, че обхваща, обърнете внимание, рейтинга на университетите, но не само като тези критерии, които споменах преди това за другата система, а търсят и уеб поглед, т.е. поглед към университетите през мрежата, как се вижда университета в мрежата. Това означава, че те оценяват, например, участието на университетите в уеб мрежата, например, с видеолекции. След
малко ще стане дума за това. Защото другите участки, обалете има и нашия мисет, напоследък, може би сте чули и сте видяли, и се разходва много средства да направи, така да кажем, телевизионно студио, студио 10 сегунари. И непрекъснато бълва информация в него. Само че каква е тази информация? Тази информация е реклама за кандидат-студенти най-вече. Тази информация, тук в рейтинга личи, че не ни е издигнала нагоре. За съжаление. Продължаваме нататък, да видим какво друго може да се види. Това, което може да видим веднага, е какво правят другите съседни страни. На първо място може да видим, че Гърция, която вече казахме, че три университета има от първи до шести, което е изключение в нашия район, прави нещо изключително интересно. 28 университета са се съюзили, така да се каже, направили са мрежа и предлагат отворени курсове за обучение, което е изключително за нашия район. Никоя друга държава от нашия район не е направила това нещо. Това е причината гръцките университети да са на толкова напред в общата класация. Тук виждате как изглежда една лекция. И така, накратко може да се видят тези неща, защото все пак бързаме, както се казва. Да видим някои други страни, защото това е интересно. Ако внимателно разгледаме тази големата класация, която видяхме, другото, което прави впечатление, освен че гръцките университети са в първата част, че масово участие на университета има от Турция. Тя наистина е най-големата страна в околните, обаче все пак това прави впечатление. И за поради тази причина аз веднага отидох в един технически университет в Турция, в Истанбул, който се казва Близко-източен технически университет. И този институт веднага открих, че е копирал американската система OpenCourseWare. Това е идеята за отворени лекции и отворени курсове, която се пропагандира от известни университети на първо място от Масачузетския институт за технологии. Тоест, те са го изкопирали. Какво всъщност са направили? Един канал в YouTube, в който публикуват лекции на своите преподаватели по дадени предмети. Като много често лекциите са групирани в така наречените курсове. Тоест, имат лекции по един предмет, всичките за един семестър. Всичките лекции са включени там. И това, обърнете внимание, съвършено безплатно, за всеки може да ги гледа без никакви такси. Тоест, по този начин университетите придобиват престиж в своето общество, в обществото, че там е знанието и хората след това отиват да учат в университета, защото знаят, че там се преподава високо знание. Така че не е случайно това, че се правят лекции. Продължаваме нататък. За да видя малко отстрани, все пак тук е само нашия район, да не кажете, че разглеждам само нашия, отидох в Индия. Най-нова статия от 21 година показва, че там се развиват, те са ги нарекли MOOC, т.е. масивни отворени онлайн курсове, но става дума за абсолютно също. Т.е. става дума за видео лекции, които се предлагат безплатно на всички, които желаят от университета. И това е развито в тази точка 2.3. Какво е интересното сега в любимия ни университет, Масачузетския технологичен институт за технологии? Че те фактически тази година имат годишнина, както ние имаме годишнина 30 години на интернет, те имат годишнина 20 години отворени лекции за обучение. От 20 години те правят масово това, за което си говорим. Тази нова техна последна система е наречена NextGen OSV и е свързана с това, че те вече смятат, че съвременният човек, когато гледа лекции, вече не ги гледа на компютър, а ги гледа на телефон. И поред тази причина, ето тук вижте, е показано на български език, това е лекция на английски език. Може да се настрои да се вижда на български език и да се гледа на телефон. Това е всъщност снимка от моя личен телефон. За да покажа как изглежда това. Тези лекции вече споменах, че са много ценни и така нататък, но там има една друга идея. Ако мислите, че тези големи университети световни работят само про боно, както се казва, т.е. безплатно, това не е вярно. В
веднага след лекциите, които са безплатни, има серия от лекции, които вече са платени, за които издават сертификати, ако преминете през лекцията и съответно успеете да преминете през техните тестове. Така че обучението продължава да бъде отдалечено и свободно, но същевременно вече докарва някакви средства на университетите и сигурно са огромните, защото тази система OpenIDX е станала световна система. Тя е, обърнете внимание, се ръководи от Харвардския и от Масачузетския институт за технология. Така че, ако мислим България и нашите университети какво трябва да направят, моето лично мнение е, че първо трябва да изкопират турски опит, който е най-лек. Веднага лекции в YouTube. А следващото по-големо нещо е да се включат в тази OpenIDX, да се включат като университет в тази система, тогава вече ще участват в световно сдружение за лекции. И българския университет, обърнете внимание, в рейтингите ще бъде оценен от своите колеги в тази световна система и рейтинга естествено ще се повдига. Така че тук е логиката на използването на видеолекциите и така. Тук съм записал заключението във вид на текст и само искам да кажа, че все пак нещо сме направили критически университет. Само че то не е направено институционално, както се казва, а е направено, поне съм много скромен, ще кажа, направено от мен. От 14-та година аз съм направил канал в технически университет, който предоставя свободни видеолекции. Но това е налична основа. Говоря с преподаватели, те се съгласяват и ако отидете на канал Живот технически, можете да видите направените до момента видеолекции. Всъщност това е което е направено в турския канал, но при тях той е на университета, а този канал е лично мой. Това е разлика. С това приключвам. Благодаря ви за вниманието.